Значи находките, които са дадени от археологическия музей за фирмата на Златни пясъци, са били към фонда на археологическия музей, обаче са били вън в лапидария пред музея. Значи, какво представляват те? Това са археологически паметници, още от времето на Дякович има някои от тях, другите от времето на Цончев. Изобщо Пловдивския музей като най-стария в страната има находки, откакто България се освободила. Коя година става? От 1900 година нататък находките, които са закарани, аз не съм ги видял и не зная точно кои са, но щом са взети от лапидария, значи са открити след 900-та година от Дякович и Цончев. А коя година се изпращат във Варна? Във Варна се изпращат според ревизионния акт в 90-та година. Обаче в нашите среди тогава, тъй като аз бях служител в археологическия музей, се говореше, че Костадин Кисьов по това време с личната си кола е придружавал кортежа или платформите, които са карали тези археологически находки от Пловдив до Варна. Пише 16 броя. Аз не зная бройките, защото музейните работници не са осведомявани за това. И когато стана вече достояние след време, аз не помня точно кога, но Кисьов още не беше директор, на мен бившият директор Здравко Каров ми предложи да почивам в някаква си луксозна станция на Златни пясъци безплатно, тъй като някаква фирма срещу наши археологически паметници, които не били важни според него, той така предаде текста. Ние сме имали коя година? Здравко Каров беше до 93-та година, до средата беше директор на музея, значи е станало между 91 и 93 година. Значи археологически паметници срещу почивка на Златни пясъци за музейни работници. За музейни работници. А тук в ревизионния акт става дума за микробус. Микробус. Отделно имаше такъв микробус, обаче се спомням, че аз дори с директор съм ходил тук да го караме някъде на поправка. Много пари се дадаха за поправки и накрая се оказва, че невъзможно е той да се поправи, защото повредата била много голяма. И се говореше, че това е всъщност един микробус на музея от Кюстендил и не мога да ви кажа. Тези паметници знае ли са къде са? Сега някой виждал ли ги? От тогава до сега никой не може да ви каже къде са тия паметници. Освен някой, ако ги води някъде, но аз много се съмнявам дали само за да ги гледа някой на Златни пясъци са ги закарали там. Преди това, през 70-те години, когато са били разкопките на амфитеатъра, нещо има ли изнасено? Чували ли сте? Чувал съм това, което беше публикувано в тогавашния вестник Отечествен глас, че има статуи в Тракия, където се изхвърляше пръста от тези разкопки. Тук става въпрос за разкопките около пощата и булевард Георги Димитров, когато правиха там кръстовището. За някои от тях. Имаше преди това разкопки на театъра и оттам се говореше, че статуи са изхвърлени също в Тракия и една беше намерена, мисля, че че Георги Райчевски беше писал във вестника, че такава статия била видяна в парка до гребната база. Изхвърлена. Но така или иначе тази статуя, която била без глава, не пристигна в музея. Кой я взе, не мога да ви кажа. А нещо към София да е пътувало, освен към Варна? В София е пътувало, смятам, до 901 година, когато Дякович идва директор на музея. До тогава той е абсолютно разграбен. Много от находките едрите са закарани в София с биволски коли. Има такъв спомен в музея. И така е създаден Софийския археологически институт с музей.